Здравейте, аз съм Васил Стоянов от BetaTrader и в днешния видеоурок ще разгледаме мощно средство, с което може да издигнете развитието си като трейдери на следващото ниво. Да, може да ви се стори странно, може да ви се стори малко тривиално, но Twitter, който виждате, съм отворил моя акаунт в Twitter, може да ви помогне много бързо да подобрите трейдинските си умения, да подобрите информираността си. Тук има много полезна информация. За целта най-напред, ако нямате акаунт, трябва да си направите акаунт в Twitter и най-лесният начин е да ме намерите мене и да ме следвате. След малко ще разгледаме хората, които аз следвам. Виждате доста полезна информация, едни от най-добрите професионалисти в бранша. От тях може много неща да научим, неща, които няма как един човек сам да обхване и да изследва пазара, защото знаем колко много инструменти имаме, колко много методи на анализ и това море от информация. Цялата информация, когато следваме необходимите хора, е получаваме на готово. Получаваме в Twitter и това за мен е мощно средство за развитие и мощно средство да стоим информирани. Защо е мощно средство за развитие? Защото научаваме първо нови неща. Има много статии, има много полезни материали. Виждаме как мислят едни от най-добрите, най-големите професионалисти в бранша. Разбира се, не следвам само пазарите, не следвам само хора, които търгуват или са фонд менеджери. Следвам и спортни новини и така нататък, но виждате тук веднага след като бъде публикувана някоя статия, виждаме за какво става въпрос, има различни съвети. Има и забавни неща, както виждате. Не може да минем без футболни новини, но да погледнем, най-добрият начин е да ме потърсите мене. Може по снимката да се ориентирате, може просто да напишете името ми и да ме намерите. Васил Стоянов или Васил Стоянов 13, не знам защо ми излиза това 13. Когато ме намерите, отивате на хората, които следвам. Следвам 140 новини, 140 източника. Като започваме с макроекономика, продължиме през едни от най-добрите фонд менеджери. Виждате ги анализатори, които имаме, които са доста добри, като Джеси Фелдър. Също така хора, като публикуват новини, като Стив Бърнс. Много, много, много полезни хора. Големи професионалисти, така че най-добрият вариант полезността на Twitter се определя от хората, които следваме. Затова намирате ме мене и намирате хората, които аз следвам. Сутрин, когато почнете да търгувате или когато сядате, искате да се ориентирате какво става на пазара, когато отворите Twitter, вие ще видите голяма поредица от новини. И тези новини много бързо ще ви информират за случващото се на пазара. Така че Twitter за мен е един от най-полезните инструменти, с който да стоим информирани, с който да направим така гигантски скок в развитието си като трейдери. Това беше от мен. Надявам се краткия видео урок да ви е харесал. Пожелавам ви приятен уикенд и успешни сделки!